Господи, благодарим Ти, че ни събрави тая вечер, но вечерна молитва, да се срещнем с Теб, Господи, с Твоето Слово, в което има дух и живот, и ние сме опитали и се радваме, когато Ти чуваш нашите молитви и изпълняваш нашите желания. И ние си спомняме колко много добри неща си извършил в нашия живот, изцелявал си ни, пазил си ни, помагал си ни. И ние затова отново идваме при Теб, защото сме вкусили и сме видяли, че Господ е благ. И затова Те молим, ако има някой, който още не е вкусил, и той да вкуси и да познае, че Ти ни обичаш, че Ти си дал живота си за нас. И искаш от нас да бъдем благодарни, да Ти отдаваме жертва на хвала. Молим Те, Господи, да бъде сега между нас това малко събрание, но Ти си обещал, че където и двама само или трима се съберат Твоето име, Ти ще бъдеш и тук с Твоя дух. И нека това, което ще чуеме, това, което ще прочетеме, това, което ще говорим и за което ще се молиме, да бъде за Твоя слава и за наша радост, и за наше добро, за наше здраве. Ние идваме, Господи, да получим и царение на душите си, но и на телата си. Благодарим Ти, че ни приемаш. Молим Те за тия, които не са дошли, които са искали да дойдат, но не могат по една или друга причина. Там, където са по домовете, там Господи ги посети. Изпълни ги със сила, благослови они, които вече си ги изцелил от тежки заболявания и от рак. И атакува, лукави отново ги атакува и се старае да се върне върху тях. Дай им да бъдат твърди, да отсичат и да отричат всяка атака на противника. Смили се за домовете ни, смили се за нашите родственици. Опази домовете ни, Господи, от магьосници, от сатанисти, от антакристи, от масони, от други врагове на църквата. Милост, Господи. Ти знаеш, че те вършат зло, Господи, събират се и кълнат и оскверняват домовете на християните. Моля Те да се дигне Твой ангел срещу тях и да ги пропъди от църквите и от домовете на християните. Моля Те, защищавай Твоя народ, Господи, и слава да бъде името Ти. Благослови ни, Господи, помилвай ни, постави ангели Господни на вратите на християните и пази ги от сатанисти, антихристи, окултисти, терористи, Господи, слава да бъде името Ти. Молим Те, дай мир по църквите, нека Божията любов да царува в сърцата ни и един към друг да бъдем като родственици, да се обичаме и да си помагаме. Благодарим Ти и молим Ти за брат Иван сега. Развържи го, освободи го, Господи, нормализирай кръвното и захарта, кръвната захар. Бъди с него и неговия дом. Смири се на сестра Гинка, Господи, помилвай я и нейният внук Димитър, благослови и помилвай. Милост за сестра Цецка и нейните сирове и нейния дом. Молиме Те за сестра Йоанна, знаеш през какво изпитание минава сега и Те молиме да й бъдеш бърз помощник, побърза и на помощ и разреши всичките проблеми на живота и молиме Те, бъди с нас. Пази ни, помагай ни, ръководи ни. Молим Те, Душе Святи, и сега Ти ръководи това събрание. В името на Отца и Сина и Светия Дух, молиме и просим всичко това. Амин. Амин. За Йоанна един огромен танк. Бронирана е. Бронирана си, не бой се. Огромен танк, не от тия малките. Те е 72. Oh, God.
тя род Зайд, като ни послуга върховете, прославяме Бог. Ще пею за Исуса, за любовта му към мене, как на кръста ме изкупи и в кръста си той проля. Слава, слава, алилуя, слава, слава, алилуя, слава на Иисуса, слава, все край пред вечността. О, Спасителю любви, за мен и ще
9:5. Сила дай и грошне ти, грошне верой, Господи, и на карту дала мя, а злославна та земля, и на грехове и не само за нашите, но и за греховете на цял свят. По това узнаваме, че сме го познали, ако пазим неговите заповеди. Който казва, позна го, а заповедите му не пази, той е лъжец и истината не е в него. А който пази словото му, в него наистина Божията любов е съвършена. По това узнаваме, че сме в него. Който казва, че пребъдва в него, длъжен е да постъпва тъй, както той е постъпвал. Възлюбени, пиша ви не нова заповед, а заповед стара, която имахте от начало. Старата заповед е словото, което чухте от начало. Но все пак нова заповед ви пиша, онова, що е истинско и в него, и във вас, защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Който казва, че е в истината, а мрази брата си, той е още в тъмнината.
Който обича брата си, той пребъдва в светлината и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той се намира в тъмнината и в тъмнината ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е ослепила очите му. До тук. И така Божието Слово е написано, за да не съгрешаваме. Това е което Господ мрази. Бог обича грешниците, но мрази греха. И когато ние грешиме, Той само се отдръпва от нас, защото ако дойде при нас, ще трябва да изгори греха. И като гори греха, ние ще изгорим заедно с греха. Понеже в него не може да има грех. Бог не може да... Понеже вчера слушах там Благовест Белев да казват ми, че Бог всичко може, абсолютно всичко. За него няма нищо невъзможно. Обаче има нещо, което Бог не може. Бог не може да греши. Бог не може да греши. То не е въпрос на можене. Не е въпрос на можене. А освен това, когато Господ издигнал някакъв проповедник да види какво е в небето и той е попитал, Господи, ма тук да нема грешки. И Господ му казал, небето нема грешки. Грешки да само на земята. И това иска Господ, да не грешим. Ако искаме Божието царство да бъде в нас, не трябва да грешим. Ама ние сме грешни. Кой каза онзи ден, че ние не грешим, защото искаме или не искаме, а грешим, защото сме си грешни. Ние сме се родили грешни. Но затова дойде Исус, за да ни очисти от греха, да ни освободи от греха и да ни даде сила да се пазим от греха и да не съгрешаваме. Но! Ако некои се греши, ако некои падне, има изход. Изхода е, имаме ходатай на небето, отиваме при ходатая, при Исус и му казваме, съгрешихме, моля ти се, прости ни, помогни ни, той ни хваща за ръката, вдига ни и ние тръгваме отново. Защото това е неговата воля. И как ни прощава? Прощава ни със своята кръв. Той е умилостивение. И понеже Бог не може да търпи греха, Той прати сина си. Дали знаете в Стария Завет, за да бъде очистен човек от греховете, трябва да бъде убито животно. Да се пролее кръвта му на теле, или на козле, или на овен, или на гълъбчета, или на горголици, и тази кръв да се поръси, да се очисти от греха. Исус умра и Неговата кръв е тая, която ни очиства. Но тя ни очиства, говорихме миналия път, само ако ходим в светлината. Ако ние не ходим в светлината, Неговата кръв не ни очиства. И тук е грешката на много евангелски християни. Кръвта на Исус му очиства, това им очиства тема не се получава. Нали, аз ви казах миналия път, че бех в дома на един пастир, който беше написал с големи, кръвта на сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех. Неговите рани, аз съм и царен. Нали, във много, цялата стая написана словно. И той човек си отиде. Почина. Добър човек, пастир. Защо? Защото има условия. За всеко обещание Библията има условия. И сега не искам да цитирам имена, но брат Антонио дойде и каза, че един пастир, много известен в България, е говорил на Бачо Киро и казал, Бог изцерява безусловно, Бог спасява безусловно. Това верно ли? Да, не. Има условие за всяко нещо. Има условие за да бъдеш спасен, има условие за да бъдеш изцерен, има условие за да бъдеш благословен. Има 330 хиляди, някой ги е преброил обещания, но за всяко обещание има едно или две условия. И тогава ние получаваме спасени или изцерени. И така трябва да помним, че никой, нищо друго не може да ни спаси от греховете, освен кръвта на Исус. Защото след Неговата жертва, вече тия жертви нямат сила. Жертви на овци, овни, там може да прочетем в послание към евреите, вече нямат тия, нямат никаква сила. Има християни, за съжаление,
брат Тодор го знае, свещеника в Бистрица, покойния, нали, как се казваше, помниш? Дядо Драго. Дядо Драго. Поканиха ме на Гергьовден. И като нареди там една поляна на такива опечени агнета, ама и живи агнета. Живите, белезани нещо червено тук на врата, и той отива с една китка, нали, нали там ги освещава ги, освещава и печените агнета и тегна на поляната на ръце нагоре. Господи, прости ни, че ние тук в Бистрица 2000 години след твоята година още не сме правомели, че ти си жертвата за греховете ни, а не ти агнета. Извика го човека да чуе целото село. Обаче те по него и ай, тук и мой той. Разбира се, аз вярвам, че когато се моли той за това печено агне, то се освещава. Защо? Защото молит всичко се освещава чрез Словото Божие и молитва. Но хората трябва да разберат, че не това печено агне на Гергьовден или некое друго агне може да ни прости грех. Само кръвта на Исус. Само кръвта на Исус. И ние имаме нужда от Спасител, нали? Има една малка книжка от Свети Тихон Задонски, разговора на Света Богородица с един грешник. И отива грешника пред Света Богородица, Света Богородица и спаси ме. Повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Кръсти се и повярвай, ще бъде... Не, не, ама ти ме спаси. И тя му казва, това направи, ще бъде спасен. И той е голем разговор, нали? В така смисъл. Защото не, не, ти ме спаси. Не, тя не може да ти спаси. И затова казва, тя не е спасител. Тя не е спасител, казва, ме е родила спасител. Нейната дума, ако каже една дума на Исус за мен, какво значи? Какво ще значи? Затова ние не отричаме, не се присмиваме на хората, които се молят на светиите, защото светиите са наши по-големи братя и те могат да бъдат ходата и при Бога. Пред Исус. Те могат да бъдат ходата и както аз съм. Няма други ходата освен Исус. Има. Няма друг спасител освен Исус. Но ходата има много. Ходата и сте вие. Когато ходатайствате за вашето дете, ходатайствате за вашия началник, за вашия директор, дори ходатайствате за врага си и се молите, това е ходатайство. Това е ходатайство. И тук се бъркат и казват, няма ходата и освен Исус. И има ходата, и Дева Мария, апостоли, всички са ходата. Но Спасител един. Ето, Той е умилостивление за нашите грехове. Няма друг. Нищо друго не може да умилостиви Бога, освен кръвта на Исус. И това познаваме, че го, познаваме, ако пазим Неговите заповеди. И тук има много хора, о Исус предупреждава, че в съдния ден ще дойдат едни и ще кажат, направихме много велики дела в Твоето име. На нашите улици Ти си пропадал, ние сме, извършихме чудеса и знамения и церения, големи църкви направихме и какво направихме, а Исус ще се обърне и ще каже, никога не съм ви познал. Това е страшно. Никога не съм ви познал. Защо? Защото не изпълнявахте моите заповеди. Направихте големи църкви, направихте големи евангелизации, обаче не изпълнявате моите заповеди. И аз искам да ме чуят всички евангелизатори, велики евангелизатори, че не изпълняват една Негова заповед. И вършат големи евангелизации. И когато извършат големите евангелизации и излизат, нали, там и ги представят, това е великият евангелизатор от Съединените щати, това е от Китай, от Корея, великият евангелизатор. Какво трябва да каже той? Аз съм един негоден слуга на Господ Исус Христос. Чули ли сте некой евангелизатор да каже, че е негоден? Вълкер съм.
Уилкерсон съм го чувал да казва. Уилкерсон, ето го, един. Един е казал. Един е казал. Защото по това ще ни съди Господ. Не по това аз съм православен, аз съм католик, аз съм па 50-тен, аз съм па не знам какво, знаете ли, имало 300 милиона 50-ти на земята, дай Боже да има 600 милиона, да има 700 милиона православни и 2 милиарда да има католици. Нека да има, ама по това ще ни съдат, защото ще отидеш и ще кажеш, Господи, аз съм 50-та, не ги познавам 50-та. Нали, знаете, има един архиерей, руски архиерей от православната църква е имал такова откровение. Отива в небето и казва, аз съм православен архиерей, не ги познавам православни. Ма Господи, да тук католичени и тех не ги познавам. Ама да не би евангелисти да има тук. Има само 4 евангелисти. Има 4 евангелия, които са написали евангелия. Но да няма 50-ти, няма. И кои са тук? Ми верните християни. Верните христовите са тук. Христовите са тук. Папа Йоан Павел разказва друг вид, нещо такова, но той го казва, че не е вид, не е вид. Отишъл един католик в Ада и на вратата пита, има ли тук католици? Дявол казал, пълно е с католици. Той казал, ооо, ми аз какво се правя тук. А сигурно няма православни. А, има и православни. А от тия евангелистите има ли? О, пълно и с евангелисти. Същото. Не може, нали, аз съм такъв, аз съм. Аз съм негоден слуга на Господа и се опитвам да изпълнявам Божиите заповеди. Всичко е в изпълнение на Божиите заповеди. А каква е по-надолу, ще чуем какви са неговите заповеди и дали ги изпълняваме. Който казва по знак, кога заповедите му най-пази и той е лъжец. Не се шегува Господ, не се шегува святите. Който казва, аз познавам Бога, аз съм, нали, приятел на Бога, но прави обратното на това, което Бог казва, той е лъжец. И по това ще познаете лъжците, а не по това аз съм 50-та, аз съм православен. Който не пази заповедите ми и върши обратно това, което говори Исус, той е лъжец. И по-надолу ще видим колко много лъжци има и да не сме и ние между тях. А който пази Словото му, Баб Него наистина Божията любов е съвършена. По това узнаваме, че сме Негови. А как ще пазим Словото Му, ако не го знаем? А как ще го знаем, ако не го четем? А как ще го знаем, ако не искаме да ходим на църква? И затова чух, нали, чувал съм и в проповеди, но лично чух от Святия Дух. За някои християни, които не ходили на църква, нали, четели Словото, молели си се, обаче нема ли сила, нема ли благодат. И аз чувам, християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Той не е в телото. Той се е откъснал настрани. Християнин, човек християнин, който не ходи на църква, не е. Ако не може да ходи, при него ще се съберат двама или трима. И тогава, и аз се спасявам по-своему. Не може да спасиш по-своему. Никой няма да може да спаси по-своему. Всеки човек има нужда от спасител. Всеки, какъвто и да е. Какъвто и да е. И така, който казва, че пребъдва в него, дължен е да постъпва както той е постъпил. Как? Ами, намираме се на кръстопад, предлага ни се нещо. Исус би ли го направил? Задаваш си веднага въпроса. Господи, ти би ли направил това нещо? До мене са ми предлагали, нали? Петре, имаме ти доверие, ти си съвестен работник, дисциплиниран си, сериозен си, имаш влияние върху масите, така ми казаха в Държавна сила. И ние решихме да ти изпратим да учиш богословие
в Англия, в Лондон. Да учиш богословие, да завършиш и като се върнеш и те направиш, ще станеш пастир в 50-та църква, пастир в Конгрешанската и, а понеже не си и женен, и митрополит, ще те направи митрополит. Значи разбирате кой прави митрополит. И аз казвам, добре, съгласен съм, това трябва да замина. Ми вика веднага, след една седмица, след един месец замина. И какво трябва да направя? Да подпишеш тук, един подпиш да сложиш. И викам, и какво пише на това, дето де трябва да го подпише? До началника на Държавна сигурност, молба от Петър Иванов Велев, другар началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. И какво трябва да правя сега? Господ Исус, дали ще разпише така заповед? Помислете си, защото сега тия, които са подписали тия заповеди, казват, ами съблазнихме се, ами натиснаха ни, ами, а той би ли подписал Исус така заповед? Да сътрудничи на Държавна сигурност и да предава братята и сестрите. И благодаря на Бога, че вътре в мене, аз, моят дух ли беше, Святия дух ли беше, но ми проговори. Той е подпис, ще ти осигури квартира в Ада. И хората не го обичат това, като го казвам, защото не съм бил прав. Ами, защото много хора са били сътрудници на Държавна сигурност, били са служители в Държавна сигурност, служили са на сигурността на България и ще бъдат в рая. Дай Боже, всички от Държавна сигурност да бъдат в небето, включително и този Бойко Асенов, главният бербовчи. Той заявява пред вестник, Шок ли беше, какъв беше, аз съм сигурен, че ще бъда в небето. Аз съм сигурен. И каза, на мен една монахина ми каза, нали, другаря полковник, ти ще бъдеш в небето. Главният бербовчи. Ами да му е дала и документ. Не знам дали му е дала пропуск за небето. Така че, ако ме чуе полковник Асенов, нали, аз пък ще му кажа, че може да влезе в небето, но без Спасител не може. Без кръвта на Исус не може. И ако се покае за всичките си грехове и каже, извърши това зло, което е направил на църквите, може да влезе. Аз съм сигурен, че Бог може да го спаси и него, но той трябва да се покая. Трябва да се покая, а не да гърми срещу църквата и срещу и да излага християните. Един път са ги завербували, един път са извърши зло, за да ги завербува дявола, информаторите по църквите, а второто зло е, пак дело на дявола да ги разкрие. Разбирате ли, че това е дело на дявола? И едното и другото е дело на дявола. Това, което той върши, за да ги завербува, е дело на дявола. И всеки искрен християнин няма да се съгласи да сътрудничи, защото знаете какво е станало с някои християни. Сигурно сте чели изтезаван заради вярата. Нали? От Харалан Попов. Какво е прекарал този човек? Какво е преживял? Защото някой го е наклепал и го е доносил. Колко хора са били тайно избити. Ние ще видим това. Ако се удостоим да влезем в небето, колко тайни хора са убити с предизвикани инфаркти, с предизвикани други заболявания. Катастрофи. Знам за един мой приятел, брат Митко, брат Димитър. Инцинираха му катастрофа, удариха го и го закариха в полето там при Горубляне и го фърлиха в нивите. И Господ направи да мине през нощта от там човек и да го види и го вкараха в Пирогов. И всичко се разкри, намериха и колата и го осъдиха да плати 50 лева за счупените фарове, дето са го ударили. Разбирате ли каква правда е? Е, Господ не го ли вижда сега?
И те, които са го ударили, ще кажа, ама ние, Господи, изпълнявахме заповедта на държавна сигурност и ние пазахме държавата. От кого пазахте държавата? От християните. А той беше ученик в тая духовната академия. И оживя, за слава Бога, Богу, нали, професорите казват, чудо е, че резаха му клетки от мозъка. И това е чудо, че и казват, отрезани клетки от мозъка, няма начин да няма аномалии в живота му. Никакви аномалии. Димитър е здрав. И професорите там, даже началника на Пирогов беше казал на майка му, сестра Мария, чудо е, че е жив. Какво става? Какво правиш? Хода от църква на църква и се моля Господ да го съживи. И така имаме нужда от спасител. Имат нужда от спасител и от държавна сигурност, и полицаите, и милиционерите, и военните, и политиците, и накрая и масоните. И масоните имат нужда от спасител. И сега се радвам, че има излезнало е някакъв като мирен договор на масоните, ако искат да се покаят, от 33-та степен надолу, какво трябва да се отричат? От какво трябва да се отричат, за да се покаят? Защото ние имаме един приятел, масон в Кюстендил, където каза, че се е покаял. Ама ще видим дали се е покаял по точките там, дали се отрича, защото неговата съпруга се парализира, труп, нали, пари му дават, специални колички, специални уреди, обаче нищо не става с тези уреди, ако той не се покая. И така, и те имат нужда от спасител. Всички без изключение. И коя е старата и новата заповед? Старата заповед и новата заповед е да ходиме в светлината. Да ходиме в светлината на Божието Слово. Но, оне, който каза, че ходи в светлината, познава писанията, цитира цели глави от Библията, обаче мрази брат си, той си е в тъмнината. Той е в тъмнината, защото ще срещнете хора, цитира цели глави от Библията. Но, като им кажеш нещо, нали, което не е според техните убеждения, те скачат и са готови да се бият. И са готови да те мразят. И как да провериме себе си дали сме в светлината, ако обичаме братята? Само че тук някой казва, ако обичаме братята от 50-ната църква, ако не обичаме братята от баптистката или от православната, това няма значение. Важно е да обичаме братя от 50-ната църква. Така ли е наистина? Колкото сме по-издигнати в иерархията, толкова по-трудно е да изпълняваме Христовите заповеди и ще ви кажа с няколко думи защо. Защото аз, мирянинът, ми е много лесно да обичам православните християни, да обичам моите брати от католическите църкви, от 50-ните църкви, от методистските, от евангелските църкви. Много ми е лесно да ги обичам. Обаче един пастир на 50-ната църква ще му е много трудно да обича митрополитите от православната църква. Трудно му е, защото той чита, че само 50-ните ще бъдат в небесното царство, те са в истина, те имат пълнотата и така нататък. Също той е с митрополита. Той просто не може да обича толкова православните, колкото е един евангелски пастир. Защо? Защото счита, че евангелският пастир е еретик и че той се е отклонил от истината. Че той проповяда кръщение и Святия Дух, който вече е отминало според православния митрополит. А да не говорим и за патриарха, и за нали, или папата.
кой патриарх ще се съгласи, че има католици, български патриарх, които са по-големи светци от него? И кой папа ще се съгласи, че има евангелисти, които са по-големи светци от него? Не може. Защо? Защото канона не му позволява. Канона на неговата църква твърди, че само православните са прави, другите не са прави. И другите се отклоняват. А канона на 50-ната църква твърди, че само 50-ните са в истината. Те имат, нали, кръщени със Святия Дух, признават дарбите, а ония другите са номинални и са отпаднат. Те са отпаднат. И затова е по-трудно на тия хора, които са в иерархията нагоре, да обичат всички християни и враговете си. И враговете си. А дали ги обичаме, сега Господ знае. Кой ходи в светлината? Оня, който обича братята. В него няма съблазън. Който обича човеците, в него няма съблазън. А който мрази брата си, какъвто и ще да е, патриарх, папа, пастир, какъвто и да ще да е, той се намира в тъмнината, в тъмнина ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е ослепила очите му. Тъмнината е ослепила очите му и тук трябва да се спрем да видим, нямаме ли ние хора, братя наши, сестри и сестри, които да ги мразиме. Нали, ако сме православната църква, между православни. Но трябва да видим и другите. Защо? Защото ние ще намериме грешки на православните християни. Ще намериме грешки на педесятни, на баптисти, на методисти. Дори ще намериме, че някои от тях са еретици. И какво трябва да правим с еретиците? Да отидем и да им говориме веднъж, два пъти и три пъти и да им кажем, че са еретици и проповядват ерес. И аз го казвам това на всички пастири, които проповядват за братята и всичките му сестри на Исус Христос. Това е ерес. Това е ерес и ако вие не се покаяте, ще погинете. Но аз не ги мразя. Знаете ли кой ги мрази? Оня, който знае, че го проповядват и не им казва. И им ръкопляска. Нали? Излиза пастира на вълна и казва, нека ме чуе Стефан Димитров от Бургас. Сега ние ще разглеждаме посланието на апостол Яков. Много хора си въобразяват, че това е апостол Яков от Бълнестта апостоли. Но аз ще ви кажа кой е. Това е братя на Исус Христос, роден от Йосиф и Мария. Стефане, пътуваш за Ада, чуй ме, пастир на Бургаската 50-та църква. Ти проповядваш ерес, не те мразя. Ако аз те мразя, ще чакам да те видя в огън. А сега ти казвам да се замислиш и да видиш какво проповядваш, защото сееш една ерес в Бургаската църква. Разбирате ли кой обича братят? Оня, който ще ти каже истината, да се свистиш, да се опомниш, да дойдеш на себе си. Или някоя друга ерес. Да дойдеш на себе си. Но тия, които вече са се замотали, като пример ви казвам, защото може да има и друга ерес. Апостола каза, говориш един път, два пъти, три пъти и се отклоняваш от него, отстраняваш се от него. Отстраняваш се. И затова ме питат сега. Абе, 50-та на църква там говори, нали, по този въпрос, пастир, отстрани се от него. Кажи му един път, два пъти, три пъти и се отстрани. Но му кажи. Защото ако отиде един и му каже, и отиде втори и му каже, и трети му каже, той тогава ще се замисли. А като никой не му казва и се съгласява с него, той си лежи на тая лъжа и утре се събуди къде не трябва. И затова ние трябва да бъдем, да говорим истината. Коя е истината? Тая, която казва Исус. Да постъпваме по тая истина. Да постъпваме по тая истина.
И сега въпросът е тук, нали? Исус казва за фарисеите. Слушайте ги какво говорят, но по делата им не постъпвайте. Но тук има една грешка, че Исус не е казал, слушайте еретиците какво говорят и по делата им не постъпвайте. А слушайте фарисеите, тия, които са лицемери, които говорят, но не вършат. Но еретици, които изопачават писанието, не ги слушайте. Изфърлете книгите си от домовете. Изфърлете книгите си от домовете, които говорят и пишат ереси. Нали, знам, че ще ме питате, сестра Цецка там, нали, питат пастирите за децата. Това говоря, това ви казвам. Те откъде знаят пастирите, че първите християни не са си кръщавали децата? Когато в Деяния на апостолите пише, че апостол Павел, Петър, заповяда на Корнили и целия му дом да се кръстат. Какво значи целия дом? Само бабите и старците. Какво значи целия дом? И деца, и младежи, и всичко, целия дом да се кръсти. И те се кръстиха. Не само целия му дом, но Корнили беше поканил дали близки, роднини там и всички се кръстиха. Но, когато искаш да държиш някое фалшиво учение, ти се намериш, се робиш да търсиш нещо да го защитиш. И така, нека да внимаваме на себе си дали обичаме братята. И така, дори тия, които изобачават, трябва пак да ги обичаме, защото Исус е умрял за тях. Тие, които не хулят, да ги обичаме. И сега, тук, две-три думи искам да ви кажа за тия досиета. Нали, одеве подхванах този въпрос, че това е дело на дявола. Нали, дявола ги впрега. Аз ви казах, че ми беха предложили да замина за Англия и да уча, но аз отказах. Неколко дни или може би една седмица след като разговарях, нали, с тях, двама души заминаха за Англия да учат за пастир. И те завършиха, върнаха се и двамата ги назначиха за пастир. Един в Конгрешанската рух, 50-та. Може би имало и един митрополит. И тия хора, Държавна сигурност си устоя на думата. Той ги назначи за пастир. И те станаха пастир. А след това ги разкриха, че са служители на Държавна сигурност. Разбрахте ли номера на дявола? Първо ги прави пастири, изпълняват си обещанията, а след това ги разкрива пред народа, за да може народа да ги намрази. И какво казва Исус, че в последно време, 24 глава от Матея, когато го питат кога ще бъде това, и той между другото казва, и множина ще се предадат, и едни други ще се намразят. И много лъже пророци, лъже учители ще се подигнат. Но който стои до край, спасен ще бъде. И какво става сега с нас? С нас? Аз научавам, че милите мои братя пастири са ме предавали. И майор Николов ми казва, пишат доноси против теб. Маса хора пишат доноси против теб, но са с противоречиво съдържание. И аз не знам коя е истината. И искам да знам истината. И аз му казвам, не можеш да знаеш истината. Как така не мога да знам истината? Аз искам да знам истината. Не можеш да я знаеш. Защо? Защото ти си повярвал на лъжата. Каква лъжа? Ти вярваш, че няма Бог, как ще познаеш истина? Ти трябва да повярваш, че има Бог, да повярваш в Исус, който е пътя, истината и живота, и тогава ще знаеш истина. Каква е задачата? Нали, като ми казва, че тия хора са писали против мене, да ги намразя, брат. Да ги намразя. Това е задачата на дявола. Аз трябва да ги обичам. Да ги обичам, тия дете са писали доноси против. И да се моля за тях. И затова казвам пред Бога. Господи, всички, които са писали доноси против мен,
които са ме предавали, които са ме хулили, които са ме клевети. От сърце им прощавам. Не искам нито един от тях. Не искам нито един от тях да го видя да гори в ада. Не искам. Знам кои са ме предавали. Но не искам този пастир да го видя, нали, че гори там в ада. Защото аз съм го слушал, от неговите думи съм се насърчавал. Той говорил, нали, говорили след това осъден. Не искам, от сърце му прощавам. И затова това трябва да направим всички миряни. Всички миряни. И ви съветвам. Господ ми откри, че на Ангел Пилев книгата е подпечатана от духа на Антихриста. Там е пълно с информация за всички пастири, които са били предатели. И знаете ли какво прави тая книга? Настройва всички християни срещу тия хора. А това ли трябва да бъде? И какво прави? Прави ни мразещи християни. Ние почваме да мразим. Мразим всички пастири, които са били агенти на Държавна сигурност. Мразим ли? Ако ги мразим, сме в тъмнината. Които ще да са? Които ще да са? А мен и кой си е писал? Писал е, но аз не искам да го видя. Нали? Ето, казвам една тайна, сигурно Панчо се досеща за един пастир, който е казал във Франция, Петър Велев е лъжепророк и лъжеучител. И аз отивам там и ви разказах историята. И той брат Жак, нали, казва, заповядай, брат Петре. И аз започнах да говоря там за клончето, маслиненото с тия коренчетата. И те са се молили за мен и Господ е ми открил. Какъв е той? И сега аз да се радвам този човек да го видя в ада. Мола се за него. Молих се за него. Един, два, три пъти, когато беше болен. И след това отиде си, пак се моля. Господи, аз от сърце му прощавам, каквото и да е говорил, каквото и да е писал. От сърце му прощавам, моля те да му простиш. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Гледайте сърцата си. Има ли човек, когото да мразите? Ако има такъв човек, вие сте в тъмнината, брати си. В тъмнината сте. В тъмнина ходите и не знаете къде отивате, защото тъмнината е ослепила сърцата ви. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Ще се радваме ли ние да видим наши сънародници? Наши сънародници, християни, новородени, кръстени с Святия Дух, станали доносници и горят в ада. И горят в ада. Ще се радваме? Нема да се радвам. Ние си въобразяваме сега, че така му се пада. Ама ако видим каква е истината, ако видим какво е там, какво е там, преди малко брат Тодор каза, защото казах, ще се намерят на топло, а той вика, не, не, има да е на топло, на горещо ще бъде. На горещо ще бъде. И затова нека изпитаме себе си, къде сме, къде пътуваме, къде ходиме. В светлината ли сме? В светлината сме, ако обичаме враговете си. Ако обичаме враговете. Но не разбирайте враговете да ги обичаме, да им ръкопляскаме. Или да се съгласява. Или да се съгласява. Защото той, който дойде и ти изобличи, той ти е приятел. Защото искренни са укорите, казва Божието Слово. Искренни са укорите на оня, който обича. И лъжливи целувките на оня, който те мрази. Лъжливи. Аз съм го казал много пъти. Хората, които са ми говорили на мене и са ме наричали Пешко, Петърчо, Петьо и още за архива, след това са станали хората, които са ме предавали. След това се разкри, че точно те са ме предавали. И затова не го крия, казвам на Весела. Нали я знаете Весела? Знаете Весела. Аз съм абсолютно сигурен, че ти не си моя сестра. Защо? Защото ме наричаш Пешко. И като ми казваш, че съм Пешко, аз знам, че ти си мой. Ама как може да ми не вярваш? Нямам ти доверие.
Ама защо? Ами, не знам защо. Нема да се радвам аз, ако весела я вида да гори в ада. Нема да се радвам. Но тя трябва да се покая. На нея трябва да и се каже истина. Тя трябва да се каже. Ето казвам и излагам я пред вас. Тя да дойде дома, седна на обощаника и се разплака. Разплака се, че никой няма доверие. А защо и няма доверие? А защо и няма доверие? А тя има ли душа за спасение? Има. И аз ако е мраза весела, къде хода? Къде? Хода в тъмнината. Какво искам да ви кажа? Разликата между това да мразиш и да немаш доверие на един човек. Може да му немаш доверие, но не трябва да го мразиш. Може да му немаш доверие, не се доверявай. Исус не се доверяваше на нито един човек, защото знаеше какво има в човека. Но мразиш, но мразиш ли не? Обичаше всички човеки, но не им се доверяваше. Не им се доверяваше, нали? Аз помня като дете, като ходех в бакалницата, там имаше една табела. Уважение, всеки му доверие никому. Обаче в други бакалници пише уважение всеки му, вересия никому. Но то е едно и също. Дали е вересия, дали е доверие, то е също. Но уважение. Уважение на всички хора. И затова ви призовавам сега. Обичайте весело, обичайте доносниците, обичайте предатели, обичайте агентите от държавна сигурност. Те са наши сънародници. Те са наши братя сънародници, защото Господ ми открива по един или друг начин. Той го направи. Той е човек, който беше пратен при мене. Работник, недрен в бригадата. Нали, монтьор се оказа, че е капитан от контраразузнаването. Рангел Величко, каза му, да се знае. Той ми каза, той, който воюва срещу църквата, моя баща е християнин. Вие представяте ли си бащата на този човек, когато му се е родил син, християнин, е викал, Господи, благодаря ти, че ми подари син, това чадо. Знае ли той, ще стане антихрист? Стоян Владимиров, тя го знае, Чани. Стоян полковник, беше началник на 6-то район, после на градско управление на МВР. Дядо му е бил евангелски християнин. Когато се е родил внука му, той е благодарил на Бога. Господи, благодаря ти за този внук. А той преследва християнин. Върл противник на християните. И какво да правим сега? Какво да правя с Владимиров? Господ казва да го обичам. Той мисли, че го мрази. Качвам се в трамвая, не качвам, пътувам и на площад Гарибалди се качва чад. И аз го виждам, аз съм пред втората врата, той пред първата ми. Владимиро, ела тук да се видим. И той като рипна от трава и като побегна надолу по улица, чакай бе, не бой се бе, бе. Много е страх от мен. Абе, чакай бе, Владимиро, да ти кажа, че твоя дядо е бил евангелски християнин, бе, да се покажеш, да си спасиш душата, бе. Затова ти викам, не те викам да те стрелям. Обаче нещо съвестта му е гузна. И затова ви призовавам. Нещо, което за съжаление, нали, чета сега по интернет, едни срещу друго си плюят там, да ме чуе Велими Пеп, за Динко Желев, за Зарев, за такива, какви били, Ченгета, не знам какви. Обаче, доцент Велими Пеп да ме чуе, той не знае, Пеп, че Господ постави Динко Желев на амвона на 50-та на църква. А аз знам, че Господ, аз съм ви казал случай, нали? Сънувах сън, че пред 50-та църква на улицата на Бачо Киров са застанали Георги Чернев, Иван Зарев и Динко Желев. Пред тех има по един хотел, съд, такъв, пиратът. Изведнъж се появява една лопата, дръжката на която е чак
Тоа младежкият театър, значи цялата улица. Тая лопата се дига във въздуха до небето и удра по тела пред краката на Черлин. Той се смачка до земята, почерня и остана така. Втори път се дига удра по тела пред Иван Зарев. Той се смачка, но се надигна, надигна и се изправи, обаче почерня. Удра по тела на Динко Желев. Котела подскочи във въздуха и се кала и диса, и стана бел. Това е съня. И го срещам, Динко Желев, на халите. И му казвам, брат Динко, имам един сън за тебе. Той ме погледне така облица. Ще остави Исус Христос небето и ще даде да говори на брат Петър. Викам, добре, добре, да изслушаме те. Толкова е трудно да ме изслушаш, една минута. Добре, айде говори. Викам, сънувах това. Какво означава? Означава, че брат Георги Чернев ще почине, Зареб ще се разболее, ще го пенсионират и че ти ще станеш председател на 50-тия съюз. И той, така ли? Ела в неделя да го кажеш. И сега аз отговарям с този сън на Бениамин Пев. Защо злобе срещу Динко Желев, като Господ е казал той да бъде пастир? Става ли нещо без Божията воля? Не, не. Ама той е бил агент, ама може къв ще да е. Господ каза, че той ще става. Че то не зависи от вас. Господ ми казва, че Тодор Енчев ще бъде свален от Амвона. Тот пастир Тодор Енчев ще бъде свален от 250-та църква. И аз отивам и го казвам. И те казват, какво да правим там църквата? Еми, ще се молим. Еми, да се молим. Молихме се ние. И аз чувам глас. После молитва. Те се изсмяха. Викаха, после молитва. До вечера е събранието. Кога ще постим? Не знам. Мина събранието, гласуваха, 100 души са били точно. 50 беха за и 50 против. И Виктор Вирчев отложи събрание. За следващата неделя. И аз се изправих пред църкви. Има ли време за пост? Е, има. Има. И отивам на село, качвам се на влака на Връщане, гледам брат Борис Игнатов, затичах се при него. Брат Борис е, слава на Бога, ще си говорим тук до... Ти си казал, че баджанака ще слезе Викота вода. Това никога няма да стане. Брат Борис, ако аз съм казал, може и да стане, но може и да не стане. Но ако Бог е казал, брат Борис, сигурно ще стане. Нема да стане! Следващата неделя гласуваха 40 за и 80 против. И стана. Ето. Защо е станал? Защото Бог каза, бе, хора. Бог каза да слезе от тавона. Край. Бог каза. Аз знам, че може би какво да правим с Тодор Ренчев? Да му прощаваме и да го обичаме. Какво да правим с брат Борис? Ами да му прощаваме и да го обичаме. Нали? Ако той нещо е направил срещу мене, Господи, прощава му. Какво ми коства на мене аз да проста на един пастир, че ме е клепал там при майор Никол? Какво ще спечела аз от това, ако не му прощава? Ако не му прощава, нищо няма да спечела, само ще загуба. Докато Свети Йоан Кронштадтски казва, Бог му открил на него. Хората се чудат какъв ще бъде печата на Антихриста. И той каза, печата се казва зло паметство. Антихрист слага по един печат на християните, зло паметство. Прат почело, помниш злото и не прощаваш. И какво се получава? Сънувах брат Димчо, че той ми казва, нали? И той си има хора, на които не може да прости, да ме чуеш и ми се разсърди. Ама, приятели сме, трябва да говорим истина. И той ми казва на мен, брат Петре, от сърце
трябва да простим на всички човеци. И да ни мразят, и да ни холят, и каквото е, от сърце трябва да им простим. Защото ако не им простим, и нашия небесен Отец няма да прости нашите прегрешения. А Бог ми дава такъв сън за Него, че не аз го казвам, а Той го казва, за да може ли Той да се замисли. Затова замислете се сега. Мислете, има ли човек, който не съм? Той ми открадна колата, оня ми взема нивата, тоя ми ме наклепа, тоя ми направи еди какво си зло. Прощавам. Прощавам на всички и виждам колко е важно това. Няма да го крия. Един такъв пастир се разболял от рак. И тогава той донесе на брат Димчо устройството, с което ме е подслушвал. Той ме е канял всеки понеделник от тях на гости. И сме се разказали, сме си говорили, молили сме се. Това устройство е било залепено под масата. Всичките тия ленти ги е предавал на пастирите и те са ги предавали в държавна сила. И сега Олег от рак. Дойде, донеси го, предавал се. Помолих се за него и Бог го изцели. И Бог го изцели. Ето, това трябва да направим и ние. Ама той ти казал, че си такъв, оня си и такъв. Аз съм си написал един списък, е толкова голем, какви хули са говорили против мен. И аз съм ги чувал. Аз съм ги чувал тия неща. Господи, от сърце им прощавам. Може да се прави. Може да се прави. А естествено не мога да бъда едновременно комунист, болшевишки агент, комунист и фашист. Едни викат, че съм фашист, а ние път съм комунист. А какво да правя на тия, дето ме наричат фашист? Ами те са ми братовчени. И аз да кажа, Господи, удари ги, прати ги в ада. Те са ми братовчени, викат. Фашист, мракобесник, учи хората да си горят книгите. Ами такъв съм, казвам. Очистете си домовете от тия боклуци, всичко това, което оскърбява Бога. Оскърбява Бога и свърлете го от къщите си. Ама то струва пари, да струва каквото ще. И така огледайте се, брата и сестри, и аз да се огледам дали обичаме всички човеци и враговете. И враговете. Дали ги обичаме? Дали обичаме душите, дали искаме да си спасат? Човешки творения. Не телата. Телата им няма как да ги обичаме. Божи творения са, трябва да ги обичаме. Всеки човек е сътворен по Божи образ и подобие. И когато ние хулиме човека, хулиме Бога. И обвиняваме Бога, че Той не го е направил такъв, какъвто трябва според нашите, нали, мерила, трябвало е така да го направи. И затова ония, които си сменят, ти оперират и сменят пола, не годуват против Бог. Те са... Те не годуват. Това е по въпроса за тъмнината. Мразим ли някой брат? Мразим ли някой човек? Ние сме в тъмнината. Ама той ни ограбил, ама той ни е намалил заплатата. Няма значение, няма значение. Той ни е намалил заплата, за да ни смири. Той нещо е направил, за да ни смири Господ чрез тия наказания. Ама някой ни е обидил. Прощавайте, брати и сестри. Колко е лесна тая дума, съжалява. Съжалявам, прощавай. Обаче колко трудно се казва от някои хора. Аз имам такива случаи. Ако кажа, брати и сестри, простете ми, каквото съм ви съгрешил, и от друга сега чувам, това е по схемата.
пак трябва да прощаваме. Защото съм го чул това. Ами и по схемата да е. Защото Господ гледа кое е сърцето ми. То е по схемата, да. Обаче важно е да ни прощаваш. Важно е да ни прощаваш. И по схемата да е. Но има такива случаи, викам, виж какво, дай да се разбереме, да не се караме, да си простиме, брат. Братко, да си простиме. Сестро, дай да си простиме, тя казва. Да, съгласна съм, а първо ти ще ми поискаш просто. Викам, добре, а първо аз. А не може ли първо ти? Не, не може. Не може. Какво е това? Пак е горе. Пак, абе, трябва едни други да се изпреварваме, да си искаме прошка, не, първо ти, не, първо. Кажи, брат. Два пъти трябва да простим. И че по схемата, и че по първия и втория начин. Да, и по първи, и по втория начин пак да прощаваме. Дали сме първи, дали сме втори. Така, има ли въпроси? Казвайте. По темата. Кажи, брат. Те са много леки, три въпроса. Всъщност едното е допълнение. Като че ли пропуснахме да наблегнем на Божия стандарт, че който мрази брата си не само ходи в тъмнина, но е и убиец. Това е много важно. Не е така речено. Да, да, не е само, защото тая омраза, а тя убива. Всяка омраза е убийство. Другото нещо е, което искам да попитам, де факто институциите, да речем, да. Топофикация, че да. Държавата ни ограбва правителството. Тароптави. Да, те всъщност, аз така си мисля, че не трябва да ги мразим и тя, защото там има хора, ръководство, нали, пряко, ако мразиш някоя институция, всъщност... Трябва ли да ги мразим тия от топофикация? Според мен не. Не, защото сестра Галя работи в топофикация. И ще я намразим сестра Галя. Според мен, всеки сам за себе си пресява, не знам. Вече омразата е различно е... от истината. Щом си убиец, щом мразиш брат си, как ставаш убиец? Как ще оправдаваме с топофикация? За ни е лесно. Има ли някой от нас, който нищо за не е откраднал от държавата? Няма, нали? И сега топофикация се взима това, дето ние сме го откраднали. И ти е лесно. Нали? Вземал си нещо от държавата, откраднал си и ти е лесно. Най-малкото, което сме крали от държавата и сме лъгали, крали сме работно време. Аз ви казвам. Отиват мои колеги в Германия, в завода Siemens да работят и работиме, вика там, нали, за специализират там нещо, работят някакви електрически табла. И казва, съм се подправил така и съм се замислил. И идва, вика там, ръководител, вика, какво, проблем ли имат? А, не, не, никакъв проблем. И що не работиш? Подпрел си се и те пита, що не работиш. А ние какво правим? Нали, говоря за себе. Отиваме на работа. Обличаме си, минаваме през кафето. Пиеме по едно кафе. Взимаме си кафетата и тия, дето пушат с цигарите и седаме на работните места и докато изпиеме кафето, 15 минути са минали. Мачовете, Левски, ЦСКА, не знам кои играли, кой играли. И почваме да работим и до 10-та. И някой от моите колеги, пай пешо, айде одиме до кафето да пием първо кафе. Отиваме да пиеме кафе. И аз съм с тег. Седаме в кафето и шефа идва там и той седа, о, какво правите, що не работи? Еми да пием едно. Еми аз да пия едно кафе. Еми и той, ние всички. И крадеме от времето, от трудовото си време, което трябва да работим 8 часа. И затова, когато, нали аз съм бил постоянно бек бригадир, и те почват да роптаят, някой като им ги кара, али бе, стегнете се малко бе, вижте, това нещо трябва да се направи. Чакай бе, не бе ми право да отдъхне малко, и до сега отдъхвахте. И като почват да роптаят, повече роптаят и негодуват, ги питам. Момчета, вие като постъпахте в завода на работа,
Как постъпихте? Подавахте ли молба? Ли направо тук ви вземаха там от улицата ви? Не, не, писахме си молба, бе. И какво писахте молбата? Не ви моля да бъда назначен на работа в повереното ви предприятие. Другарно директор. Ето не сте писали, моля да ме приемете на почивка във вашето предприятие. Моля да получавам заплата. И те, стига, бе, стига си ни гонило, бе, дете гона, трябва да си вършиме работа. И пътуваме, той знае къде е това, ушите, и пътуваме, ние събрали сме се в една кола и гледаме, там работят, правят, копат канал, такива канапки, сега си ги направят много хубаво, циментирали са ги на водата, нали, да не, да минава в канапките. И работят двама души, копат. И аз питам тия, дето пътувам. Вижте колко работници има там. И те броят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колко работят? Двама. Ония стоят, е така, ги гледат. Едините, пушите ли ги гледат? Те са на смени. Моля? Те са на смени. А, те са на смени. Двама копат, да ги ги чакат. Ония чакат. Затова е така. А, сега. Ако тоя Ископ е негов на неговата къща, така ли ще стои? Нема да стои. И затова слагаме ръцете на сърцето и казваме, Господи, краднали сме работно време. И сега си плащаме там това топлофикация, плащаме си тока, че е малко по-скъп. Верно е, не може да се живее с 180-240 лева сега на това време, нали? Не може, дали ток да плащаш, дали парно, дали храна, дали облекло. Обаче, това е, аз го казвам, нека ми се сърди Бойко Борисов, нали? И той е мой брат. Бойко Борисов е мой брат. Той казва, че той кръсти се в името на Отца, Сина и Светия Дух и казва, от него зависи. От него зависи и дига ръката нагоре. Обаче като дойде на власт, го сървам, че сме на една маса с него и ни носят по една пържола на него, една на мен. И той взема вилицата и прат, отреза ми по едната пържола, служи си в неговото, в неговата чиния. И сега, аз не му завиждам. Нека да взима. Той е началник, той е премиер. Милиони дни, милиарди дни. Ама аз ме боли за тия хорица, които са болни и на които им дават по 180, а на нашия приятел Петромир са му дали 120 социална. Ай кажете ми са 120 как може да изкара един месец. Как? Той не е ли живо същество? Той човек не е ли живо същество? Верно, той е сгрешил, викал е дявол, дявол го е обладал, цял живот е болен. Ама и той има право на живот, бе хора. И той има право на живот. Затова тия големите да ме чуят, смилете се за тия хора, за да и Господ да се смили на това. Амин. И нямам желание нито Бойко Борисов да го вида, че гори в ада, нито тоя Сидеров, нито Корнелия Нинова да я вида, че гори в ада. Нямам това желание, защото те са наши сънародници, наши българи са. А какво е моето желание? Да чуят Словото Божие, да се свестят, да се опомнат, да намерят по един мирен договор и да сключат мир с небето. Да сключат, защото оня, който отвърли мир, отвърли мирния договор, отвърли Божия син, няма как да се спаси. Няма как да стане. Добре, нещо друго, нали, нали, доволен ли си от това? Брат Иване, да. Пита за три неща, обаче аз две само. Третото е отделно. Третото е благодаря на Бога през рождественската и нова година пътувах до Атина. Благодаря, че ни пази и по пътищата. Слава на Бога! Впечатленията за Гърция са ми страшно скъпо. Магистралата до Атина и обратно 60 лева сам за такси.
Нашата, само 60 лева. Само 60 лева. Отивно не имаш. Нашата винетка от 97 лева ми е песен просто. Там като отидохме скъпо, видяхме Коринт, ходих само из Копки. Да, в Коринтския пролив. А и самия град, стария Коринт видяхме. Той е селце съвременно. Така че някои като кажат, това се отнася за Коринт, не е вярно. Там са няколко къщи общо взето. Хората може би в града работят и не си общуват. Така впечатление остана. Но благодаря на Бога, че ни пази полиците, нямаше инцидент. Това са 2000 км. Е, какво беше? 700 на инцидент. Добре, друг някакви въпрос няма. Се молим. Да поставяме на управниците, те са от Бога поставени и да се молим за тях. Господ да им подари покаяние. Да се молим, Господ да им покаже минус и ще ни освободи от нас. И те имат деца, и те имат жени, имат бащи, майки. Господ да им помага. Но са вързани, това е. Но имат и проблеми. Трябва да ви кажа, че много от управниците имат големи проблеми. И трябва да го свържат с начин на своя живот. И не знам, един депутат ми каза, дали не лъже. Вика, брат Петре, ако някой депутат ти каже, че говори само истината, не му вярвай. Няма депутат в Народното събрание, който да не е излагал. Викам, добре, а вие знаете какво пише на края на Откровение? Какво пише? Всички, които лъжат и обичат лъжата, ще горят в огнено. Не искаш да кажеш всички депутати света ми? Ами ако не се покаете, ако не се покаете и лъжите народа, и защо трябва да лъжите? Ви говорете истината на този народ. И не злобейте ни срещу други. На брат Цецо Павлов обех на гости и преди години. И той отиде при леля си там да я извика да се моли, че била болна и питам баща му. Гледаш ли Народното събрание? Мисля, че беше петък. Той има такова, кой има петък? Контрол. Да. Парламентарен контрол. И гледаш ли ги, викам, тия Народното събрание, викам. Бе, как да ги гледам, бе? Как да ги гледам, като ме... Абе, българи, вика, злобеят срещу българи. Абе, едните са българи и другите и злобеят, вика, едни срещу други. И разделят народа и народа почне да злобее едни срещу други. Его, той е селянин, е с основно образование и е по-мъдър от тия народни представители. Защо злобеят едни срещу други? Станете, кажете, това добре сте направили, ама още има да правите. Е, това е лошо, това трябва да направите, а не със злоба. Не със злоба. Така и ние, да не злобееме срещу братята, сестрите от другите деноминации. Едни са стигнали до тук, други са по-нависоко. Брата и сестри, да се помолиме за брат Андрей, който в сряда беше опериран от рак на дебелото черво. Господ Исус Христос да се смили и съвършено и цели и да му даде живот. Сеста Естир, Бог да я върши. А той е брат Андрея от 50-та църква. Не, техен познат е. А, техен познат. А, добре, добре. Да се молим и за брат Андрей Иричкия, Господ да го изцели, за Бога всичко е възможно. Да се молим и за брат Недялко от Италия. Ние сме се молили за него, той е имал някакъв порок, нещо е бил вързан и Господ го е освободил. Но сега има някакво заболяване, дефицит на протеина С. И това заболяване го има и неговата дъщеричка Дебора на 10 години и нещо става в здравословното им състояние. Ето, някой път липсва нещо, понеже ми се обаждат по телефона брата и сестри и казват,
ми дават съвети, нали, това пие, това пие, не знам какво, даже някои ми носят и чайове, носят билки, ако почна всичките да ги пия, аз си отровам. А тук е, ето работата на медицината, да провери защо, откъде идва това нещо. И сега този човек, ние ще бъдаме, как може, пий това, еди какво прави, еди какво си, нали, обаждат ми сестри, Лидия Ковачева, намери си книгата на Лидия Ковачева и се оправиш. Викам, добре, ще я намера Лидия Ковачева, но ако ми липсва протеин С, няма да стане. Разбирате ли? Затова е добре да се направи изследване. Аз го слушам, брат Илия Минаов каза, направете си изследване, хора. После като се молиме, пак си направете изследване. Да видите дали има промяна, дали има разлик. Така че не отпърляйте медицината. Не, не признаваме медицината. Е, верно, Господ може да го достави това витамин С, да ти се яде точно това, което нали, се намира тоя протеин, да не е витамин. Защото моя проблем със сърцето беше от това, че ми липсва кали. Кали, да. В мен, в организма, в кръвта ми липсва кали. И оттам имам проблем. И аз сега поста и се моля, а обаче калия като го нема. Разбират? Как ще го остави Господ калия? Като ми се ядат праскови, като ми се даде червено цвекло. Картофи, кайси. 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 Да, кайси. Кайси, кайси. Е, тия неща ми се ядат. И като ми се ядат, Святия Дух те кара да го ядеш това нещо и калия се напавя. Също така моркови и тикви. И тикви. Моркови и тикви. И ето. И банани. А тук сега... банани не. А, банани може и банани. Но... Считат, а и аз считам, че тази Лидия Ковачева е свързана с окултисти. Обаче нейното лечение какво е? Моркови, червено цвекло, черна ряпа, зеле, какво беше? Сирене, кисело мляко. Е, това предпоръчвам да видиш на такъв на един месец на такава диета. И то се получава, ето ги тия неща ги има. Така че самата диета не е окултна, тя си е диета. А ако тя се е занимавала нещо с окултизъм, доколкото знам за нея, тя била изцелена от някакъв такъв билкар, който е бил, тя е била болна на белия дроб. Белия и черния, да. И черния дроб. И някакъв билкар я е видял, че е много послушен. И той е бил при германците. По време на Втората световна война е бил при германците. И там се е научил. Има двама германци, природолечители, Кнайп и Луи Куне, които ги препоръча и Петър Димко и други препоръчват, нали, те са били свещеници. Освен че свещеници занимавали с лечение, с билки и с природно лечение. И той е българин и казва, чудех се на кого да ги предам тия тетрадки и ти ги давам на теб. И тя от него, а той не е бил окултист, но ако тя е свързана с окултисти, това е била, нали, Господ да й прости, но тя препоръчваше едно племе Зулу, където наистина това племе Зулу в Африка живеят над 100 години. И когато български журналисти отидаха там да видят, нали, намериха, че това племе Зулу хваща един бик, биволски бик, реже му тук аортата, в един котел събират кръвта и племето, първо шефа на племето пие от кръвта и дава на другите и пият кръв. Нали? И са здрави, обаче са пълни с дявол. Да. Не става, това не е за християни. Не може да пиеме кръв. Така, братя и сестри, да се молим за Галавина.
тя ни помоли. Ще се молиме за Галабина, но има още нещо. Тя иска да й се свери брата на вратата там. Има едно учащ, ще го потърси, той си даде адреса на Пулина Ливада, идва няколко пъти. Иска едната и стая, ти знаеш, нали, страцеци, Галабина, иска да е затворена едната стая. Може би иска да си има нейно лично нещо. Така, да се молим за брат Таню, на брат Ради, брат му, и сестра Иванка, знаете ги, с количката. Таню, мисля, че е в Англия, да си намери другарка, да се ожени. Да се молим и за Ради, да се молим и за Иванка. И просто той разказа на един случай там, че един брат пика е много добър, пастир е, възрастен човек, много добър. Просто излъчва светлина, така и добрина в него, кротост. Обаче и двете му дъщери се разболяха от рак. И защо е така? И защо е? Към не мога нищо да кажа, може да има наследствено обременено. Може да има наследствено, може да са извършили грехове. Но никът може би като Или, нали, той Или е добър, а синовете му. И затова е важно децата да се възпитават още от малки. Вчера имах гостенин, един гостенин, на 6 години. И като застана, така, ръчичките, символа на вярата, няма грешка. От едно до край. Накрая каза амин. 6 годишни. Какво значи това? Е така, учете ги децата от манички. Той като се научи от малък, ще знае вече цял живот. Макар так избора си е него, бе. Нека от малък да знае. Да се моли, бе, убитото момиче, сигурно сте чули по телевизията, изнасилено, е братовчетка на Милчо. И казва, дома е ад. Нашите родини, вика, сме се съсипали от това. Момиче, била е сама, баща й заминал, работи в чужбина, трупа пари, изнасилили са дъщеря му и се й убили. Защо се убили? Защото, за да не каже кои са изнасил обаче. И това не е първи случай. Аз още работех и хващаха такива разни кръци, разбойници, идваше човек в завода там, един майор от 6-то районно и казва, е това е резултата, вика, на това дете, на това крадец, родителите са лекари и работят, вика, в Ливия. На оня са в Германия, на оня не знам къде. Зарезали си децата, децата им стават престъпници, вика, а те там ходят по чужбина да трупат пари. Еми, вземи си и детето там, бе. Кво си оставил детето тука на баба? Вземи си детето с тебе. Обади ми се също така, ще се молиме за родителите на това момиче, за Русияна, която е съпруга на брат Стоил. Това са две, и сестра и Русанка, това са две сестри, които беха сирачета, аз ги помня от деца, на Бачо Киро и на доктор Лон ходеха, с сестра Веска Дянкова и с Мара Вирчева. Тия деца, техните родители, това е като урок ви го казвам, решили да постят, решили да постят по 20, по 40 дена, за да им даде Господ дарби, царели и други дарби. И така, баща им пости 20 дена и умира. Пости и майките, и те умири, и те останаха кръгли сирачи. Вие разбирате ли тия амбиции, че не са от Бога?
Друга е, ако Господ каза на Ездър, пусти 7 дена, и той пусти 7, още 7, и той пости още. Тогава е друго, той Бог ти дава сили. Аз ще поста 40 дни и така Господ ще ми даде дарба. Нема да ти даде. Нема, не става така. Все едно ти ще принудиш Бог. Да извия ръцете на Господ. Да вържа ръцете на Бога, защото своя пост не става. Ето тия деца останаха сирачета. Пожениха се едната за свещеник стоил, той го знае. Другия за Борката. Помниш ли Борката? Борис. Да. И двамата починаха, те се останаха пък вдовичица. Едно сираци, сега пък вдовичица. И са много болни и молят да се молим и за тях. Черния дроб каза Русианка, операция се е правила черния дроб. И също така е в стрес от полетуването на съпруга. И 3 месеца вика се измъчи това стоило. Абе, ние се молихме, ти каза един път. Да се молим, ама помолихме се там и толкова. То трябва да се посвещават тия хора. Такива хора, ако знаете, мъжете на наши сестри или жените, трябва да се посвещат, трябва да се молим, трябва да се разчупат проклятите. Той, аз го срещнах го някой известно време преди да почини. Стана това, нали, да се залежи, най-напред и да така. Колко се е залежал, не знам, 2 месеца ли? 3 месеца. И му казаха ми да кажа на брат Петър и така, вика, не казва нищо. Тя ли? Не. Той? Стоя. Е, нема да стане. Нема да стане, не казвай. Сега тя е в много тежко. Тия 3 месеца, дето го е гледала, вика се намира в страшен. Той е страшна горе. Кой? Нали той полетуваше от Паркинсон? Паркинсон ли беше, да. Пълна парализация. Накрая. Еми, ето го. Аз съм свидетел на ицерене на жена от Паркинсон. Здравка Петрова. Последни стадии. Масково образен вид. Не може да мига, не може да говори, не може да се отваря устата. Всички движения са парализирани, защото цялата нервна този двигателната система, нервите са мъртви. Една молитва и Господ е цели. И той бил абсолютно в същото състояние. И казва, също той с Виктор Вичев. Аз не изцелявам, но като направя мирния договор и човека се покая, Господ изцелява, защото е верен. И това, което ми е казано, аз свидетелствам и уверявам хората. От опит го видяхме, че действа, че е точно така. Над 10 души, може би миналата година са изцелени от рак. И вие видяхте тук този красиви. Нали го видяхте? Какво състояние? Когато каже, съгреших, това извърших, това. Моля ти се, прости ми, искам да сключа мир с небето. Сключа с мир с небето и когато се иди. И Бог ти изцелява. Благодаря на Петър Велев за неговата любов към Христова любов към мен. Не мога да го приема. Не казвай. Не казвай и си отидам. Ама аз не изцелявам. Ето това щехме да направим. Това ще направим. Отричам се и готово. Обаче, защо не казвай? Защо не искаш? Защо? Не знам. Но може би предполагам от гордост. Гордост, да. От гордост. Защото кой съм аз? Аз казвам кой съм. Негоден слуга на Господ. И така да се молим и ние за сестра Русиана, също и за Русанка сестра, и тя е болна. Да се молим и за брат Станко, появили се си болки в краката, в пръстите на краката, Господ да го изцери. Също така да се молим и за Бойка, майката на Севда или тъщата на брат Коста, тя беше по-миналата събота. Призна, че е ходила при гледачки, че са и лаяли там куршум и от тогава
а е християнка не от вчера и от този ден, нали, от тогава е започнало някакви такива демонични нападения. Да се молим и за брат Мирослав, Коста е сънувал, той сигурно, той каза, че го посети, е сънувал сън, че брат Мирослав е осъден и ще бъде песен. И той отива там и казва на Христа, бе, дайте да го спасиме, бе, къде сте останат, къде сте го оставили тук да го песат, бе? И вика, ще отида, той е в друг град, ще отида да поговоря с него, той се отчая, Панчо искаше да говори с него, да му каже, че той е бил също състояние на отчаяне. Нали? Нали? Аз ви казах за един шефа на мафията в Америка, също изпаднал по отчаяне, искал да се самоубива, казал на Господ, ето ще се гръмна и Господ го спасява и от него. Мирослав да не е шеф на мафията в Германия, да се отчая. Това отчаяние е неверие. Това отчаяние спира Бог и Бог не може. Бог не може да помогне на човек, който не иска да му се помогне. Който слуша лукавия. Е, лукавия го лъже. Лъже го. Ти си осъден, ти си такъв, ти си и така. Там е проблем. Това са нуждите. То се тръгва от самоосъждане, ама от самоосъждане, не, началото е, при мене беше така, си казвах, егона, Господи, минаха 10 години от както съм повярвал и не съм станал по-добър, въпреки че просто такъв съм, не искам да съм такъв, но съм такъв и и вече почнах да се... И тогава дяволът почва... Нали, не мога да си простя аз на себе си, че съм такъв, от една страна. То наистина не е за прощаване. Не искам да кажа, че трябва да си прощаваме, че сме, когато грешим. Но дяволът много изкусно взе да ми напомня и то от словото някои неща. Ема, той цитира словото. Да. Така и при него, той му цитира словото, ето тук и той ми цитира. Да. И постепенно ескалира това и стана убеждение у мен, че съм отхвърлен и че целта, която е, че Божията цел е, той предварително ме е отхвърлил, нали, ме е обрекал за погибел. Това е, което ми нашепваше дявол. И аз му вярвах. Че съм създаден на тази земя, за да послужа един вид, както Лотовата жена, превърната в солен стълб, като предупреждение за другите, но за мен е, че съм обречен на гибел. Да. И почнах да го вярвам това и после дадох ухо на друго нашепване. Жената, като цитира жената на Йов, нали, прокълни Бога и умри. Нали? Да. И бях на границата вече, благодаря на Бога, че и дори известно време мислех, че съм вече, че съм наистина вече съм отхвърлен. Минаха месеци и години, през което време аз още не можех да се съвзема. Но Бог ми показваше и доказваше през това време, че не ме е отхвърлил. И И мен ме питат някои хора, аз не мога да кажа, брат Петър, мен Бог отвърли ли ме? Бе, как ще ти кажеш, че те отвърли? Самия това белег, че ти търсиш Бога, ти защо го търсиш? Толкова те отвърли, ти си се опълчил срещу Бога, ти си враг на Бога. Ти ще хулиш Бога, ще го ругаеш. И въпреки тогава не те и тогава чакате да се опомня. А сега сгрешил си нещо, казал си нещо, или може ти да не си го казал, а просто дяволът е използвал да ти използва езика, или имаше едно, така видео съм видял в Америка, там носят едно момиче, носят го въздух и то хули. Святия Дух, псува Бога, момиче, псува Святия Дух. И го служиха там отпред пред навона, помолиха се, знаме, то дойде в себе си и Бог го освободи. Ами то не е то, то е песъва. Да, да.
Тоа е песа, којто действа. Да. Така. Даже, да, и пак нешто да добавам към това. Майка ми, която си беше вярваща... Вярваща, кротичка, за пример беше. Веднъж сподели пред мен, си спомням, казва, самата тя как е била изненадана, че е излезло такова слово от устата и нещо, което тя нещо неосъзнато е нагрубила някого безпричинно и после се чуди как е станало това. Като че ли това, което е изговорила нещо, за да нагруби някого, тя си нали... Не с волята и с съзнанието. Да, не с съзнание, дори не може да си го обясни. Как можах да кажа това нещо? Казва без причина. Да. Жестока, тежка, духовна война. Да, и нека си спомним думите на св. Апостол Павел. Не сте се противили до край, казва. До кръв. До кръв. Не сте се противи. И това много пъти ми го напомня на мен Господ. Благодаря ти, Господи Боже, защото и в изкушение, и в нападение, молбата ми е да не забравяме това, че има още възможност да му се противим. Да се противим. Какво е това да се предадем при всяка една, атака? И да, той не можа, говорили сме го това, не можа да го смачка, когато болестта му се беше загатнала. Тя не може да кажем, че се е развила и нещо тежко е станало ли това, но го беше заплашила болестта. И понеже и църква, и близки хора, и кой ли не се включи в това, след това тръгна да го мачка по този начин. Че е осъден. Че съвсем болтеш. Друго нещо. Съвсем няма нищо общо с болестта. Че е осъден. И той, като поддаде, че е осъден, аз го говоря това за пример на всеки от нас. Като поддаде, че е осъден, отиде да го дупчат и да му правят и биопсии и това. И вече не го интересува резултата от това. Що не говори за този резултат? Що не говори, че няма злокачествено нещо? Що? Трябва да задаваме тия въпроси. Да благодари на Бога, че няма злокачествено. Ами да. Жестока война. И тя няма да става по-лека, защото лукавия се е разпасал благодарение на множеството грехове, които се вършат. И продължават да се вършат в момента. Не само всеки от нас, а и други хора. Ама ние в случая управляваме себе си. Всеки един от нас управлява себе си. И колко по-малко грешим, толкова по-малко достъп на лукавия ще имаме до нас такъв разрешен достъп. Той ще има неразрешен, ама там вече е малко по-друга борба. Така че няма какво да се чуди. Казва и брат. Продължавам това, което казвам, обаче преди да се съпротивим едно друго нещо, което аз не го правя, го изповядвам. Пише, покорете се на Бога и противете се на лукавия. Това е свързано. След това, жестока е войната, гледаме дявола. Господ казва, гледаме него. Битката е Господня. Това е положението. Хич не ме интересува дявола, какви е замислил. Господи, се свив славата и дата на дявола. Аз не искам да му се покорявам, искам да се покорявам от Тебе, Господи. Покажи ми къде не съм се покорил, да се оправя живота. И пише, правилно пази себе си и лукавия, не се докосва до него. Амин. И се докосва. Срещу какви праведници... Не, докосва се до мен. Ама вече като знам какво пише другото. Обаче да се докосва. Да, се докосва. Да. Да, имам свидетелство за детето. Да идвате вкъщи да се молите за моята дъщеря, която от 2 години се бори с един вирус в кръвта, който е... Не ви занимавам, нали, какво точно преминахме. Преди нова година... Сещате се, нали, че идвате вкъщи? Къде? В нас идвахте да се молите за моето дете. Не си спомням, че си. Си, че няма значение. Къде бе? В Лозенец. Вкъщи сте ходили за дъщеричката. Ви дойдохте за една моя близка болна от рак и говорихме и за детето. Там се молихме за тази жена от рак. Да, и после за детето.
А после ходих, да, обикаляхме там. Да се въртяхме, въртяхме и ми намерихте. Да, ви намерихте, да. Всъщност в нас беше и детето, и жената, за която той дойде. Тя се лекува, беше на лъч терапия. Та, значи две години, повече от две години правим изследвания. Преди нова година правихме изследвания. Слава на Бога, аз още не смея, хем го казвам, хем ме е страх да не ме чуе дявола. За първи път в кръвта вируса го няма. Има го малко още в слюнката, те изследват винаги и слюнка. Надявам се с вашите молитви и оттам да го изчистим. Да, и всъщност това исках да ви кажа, бях длъжна и затова съм дошла специално. Да, Бог да ви благослови. Продължаваме да се молим и да се махне от слюнката. Да, но, да изчезне. Господ да го ликвидира. Кажи, брат, ти дигаш. Ти. Дали ти дигаш ръка? Не. А, ти заради не. Казвай. Обади се сестра Мария. Тази руста жена, която беше нашата сестра. Да, проблеми, не, която беше в Испания, която живееше, но сега е тук. Да. И помоли да представя нуждата за майка, която е много възрастна, много неспокойна. Майче има и начален стадий на деменция, казва се Босилка. Да се помолим просто Господ така да я успокои. Босилка. Босилка. Да, и да се помолим за дъщеря и Кристина и за внука и Боби. Които имат, да, този малкия, които имат рожден ден. Добре. Кажи сестра. Да се помолим за брат Евгений от Дуброва. Да? Има диабет. Диабет? Да. И кана да се помолим. Диабет има. Добре, за брат Евгений да се молим. Ето е. Пастора. Пастора. Да, за пастора. Младия пастор? Да. Та друг Евгений ти познаваш. Той е един. Друг е мен има ли? Не знам, с сестра Ваня са там, те са към Божия църква. Добре, други има ли? Не виждам. Ами да се изправим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни събра тази вечер около себе си. Амин. Ето ти чуваш нуждите на твоя народ. Да, Господи. Молим те, Господи, погледни милостиво към всички нас, Отче святи и правени, пораси ни с кръвта на Твоя единороден Син и очисти ни от всяка неправда, от всеки грах, от всяко беззаконие, от всяко престъпление, което ние сме извършили волно или неволно, откакто се помним до този момент. Молим те за тези нужди, които бяха представени, Господи, на тази сестра Мария, за нейното семейство, за нея самата, за сестра й, за внука й. Молим ти за сестра Йоанна. Ти знаеш на какво изпитание тя и затова те молим да й побързаш на помощ и да й дадеш сила, да й облечеш във власт и сила, чрез силата на Святия Дух да бъдат парализирани дейности на лукавите сили. От нея, от сина и от дома й, от работата й. Господи, ние ти благодарим за това момиченце, което вирусите са изчезнали, но още ги има в слюнката да изчезнат и оттам. Където се бъдат там в пусната кухина, моля те, Душе Святи, да ги изгориш и то да бъде съвършено здраво. Да бъде здраво и царено. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи. Молим ти за сестра Гинка и за нейния внук Димитър, пази ги. Молим ти и за другия внук Божидар. Благослови ги, пази ги, освобождавай ги от пороците. Господи, смири се за брат Василий, сестра Цецка, за Иво и за Антуанет. Промисли за здравето и за живота и освободи его от алкохола и цигарите. Молим те за Антуанет, промисли за бъдещето му, дали да бъде там или да се върне в България, да си намери другарка и да се създаде семейство. Господи, пази го от лукавия. Молим те, сестра Мария, в
благослови и нея, помилвай я, бъди с нея, помагай, Господи, молим ти за брат Ясен, благослови него и целия му дом и род. Молим ти за Димитър, Господи, благослови го, опази го, милост за Лора и за майка и благослови ги, пази ги, ръководи ги. Сине да милост, мили се за Бойка, малката и за голямата Бойка те молиме. Молим ти и за Бойка, тъщата на брат Коста има проблеми, никакви нападения. Ти си мощен да я освободиш и да я цариш. Молим ти за Боримира, за майка й, Ценка, за синовете й, за роднините й, за Войчо й, за племениците й. Благослови целия им дом. Молим ти за Явор и неговия дом. Молим ти за дъщерите им, Господи. Разпърши ги, освободи ги от този дявол, наречен никотин. И аз също така и от алкохола. Разпърши Красимира, да бъде свободна и да види колко чудесно е човек да бъде свободен от цигари и от алкохол. Молим те, Господи, за брат Мирослав, Исус е Христе, Сине Божий, придай му вяра, освободи го от това духовно униние, в което е изпаднал, в това отчаяние, което го е натикал лукавия. Ти си умрял и за най-големите грехове. Каквото и да ти е съгрешил, аз вярвам, че ти му прощаваш и те моля, Господи, да го привдигнеш. Амин. И да се прославиш в него. Амин. И да зарадваш съпругата му. Амин. И да зарадваш дечицата му, а и нас ни зарадвай с негото и цереш. Амин. Също те молим и за Красимир, който го и цери от рак на лимфите. Но сега лукавия го е нападнал с някаква температура, настинал. Ние те молим да го и цариш, да нормализираш температурата, да го бронираш, защото в работа той работи с атеисти, а и с антихристи, които го нападат и се стараят да съсипат вярата му, да разсипат вярата му. Господи, запрети им, бронирай го. Срещу силите на тъмнината, а те да се засрамят. Молим ти за брат Танио, Господи, благослови го и промисли за другарка в живота. Благослови сестра Иванка, укрепи здравето, силите й. Също и брат Ради в Гърция и техните роднини да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Господи, молим ти за Илияна, майката на Милчо. Благослови я, помилвай я, благослови ги всички там и утеши ги от убийството на това 17-годишно момиче, изнасилено и убито. Техните родители са шокирани. Молим те, Господи, помилвай ги. Утеши ги, утеши майката, бащата. Сега те молим и за съпругата на братство Русияна, която е тежко болна, много тежко е изживяла неговото боледуване и преминаване от този свят. Господи, помилвай го. Помилвай я, Господи, нея и синовете, и тя има трима синове. Моля те, развърши, освободи от тея болести и страдания, черния дроб и цари и другите, ако има други заболявания. Също те молим и за нейната сестра Русанка, която също е вдовица. Тя беше съпруга на Борис, беше, той беше дякон в 50-та църква и остана рано вдовица. И тя е болна и тя има проблеми. Смили се за нея и цари я, Господи. Молим те, Отче Свати и Праведни, за брат Станко от Дупница, има болки на пръстите на краката. Не знаем причината, но ти ги знаеш и затова те молиме. Бъди милостив, Господи, смили се над него и изцери
крака му. Господи, молиме те за Галабина и тя е на легло. Има проблеми. Бъди милостив, Господи, тя не иска да признае, че една от причините е това, че е изпърлила всички икони от дома си и ги е пърля в кофта за буклук. Но аз съм уверен, че това е една от причините да бъде на това състояние. Помогни и да се свести и да се опомни. А и тия, които са я научили също да се свестат и да се опомнят. Защото това е гавра с Божия образ и с образи на Божието домочадие. Сега те молим и да видиш от глава на глава, от сърце на сърце. И да ни помилваш, и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Души святи, ела сега върху нас. Мини през телата ни, и цари телата ни, и цари душите ни, и цари духовете ни. Запази и домовете ни, освети и цари. Разруши всички клетви, заклинания и действия на магьосници. Моля те тие магьосници, които правят маги срещу християните, върни магиите и клетвите на главите им, да се свестат и да се опомнат, защото ако ги оставиш, ще горят в огненото езеро. А ние искаме тия хора да се покаят като магьосниците в Ефес и затова те молиме, наказвай ги, бий ги, но ги докарай до покаяние. Докарай ги до покаяние да не вършат зло в домовете на християните. Всички ония, които заравят яйца по гробищата, заравят предмети, заравят дрехи по гробищата, за да оскверняват християните, разкривай ги, Господи, изобличавай ги и ги наказвай, за да дойдат до покаяние и да бъдат спасени душите и телата им. Моля те, благослови и нашите противници, и нашите началници, нашите управници, Господи, ако това наистина е така, че няма депутат в България, който да не лъже, ние те молим да разкриеш лъжите, да ги свестиш, да се упомнят, защото си предупредил в Божието Слово, че всички, които лъжат и обичат лъжата, ще горят в огненото езеро. Ние не желаем и тия наши сънародници да горят в огненото езеро. Искаме да се покаят, да се свестят, да се опомнят. И когато си отидат от този свят, да бъдат при Тебе, Господи, при Твоите ангели, при Твоите свети. И там да гледат славата Ти. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за президента и президентството, за министър-председателя и министрите, подари нам всички искрено покаяни. И молим Те да ги водиш към доброто и тия депутати да говорят не само зло, да ровят за злото, но да намират и добрите неща и да ги показват и да насърчават народа да върши добро. Молим Те за пастирите, които са били информатори и доносници, подари им спасително покаяние. Господи, пази ги от отчаянието и от унинието, да не ги плени дявола, че няма прошка и за тях. Но помогни им, Господи, да наберат сили, дай им сили да излезнат пред народа, да признаят греха си и те да бъдат спасени. Ай, миряните да не ги заразяват дявола с омраза към пастири и свещеници. Слава да бъде името Ти! Алилуя! Слава да бъде името Ти! Господи, слава Тебе! Благодарим Ти! Молим Те, благослови ония, които са ни хулили, клеветили, предавали. Ние от сърце им прощаваме и Те молиме. И Ти да им простиш, Господи! И те да бъдат при Тебе! Но и нас не ни лишавай от небесното си царство, не ни лишавай от Святия си Дух и от силата на Святия Дух и бъди между нас и действай и царявай. Молим Те за брат Димчо, който е на работа,
Мили се за него, помилвай го и неговия дом, и Джери, и майка му, и брат му, който е в Австрия, пази го от лоши приятели. Молим те, Господи, да опазиш Красимир, който има обкръжение от антихристи в работата, които се опитват да го разколебаят. Дай му да бъде твърд, да отсича и да отрича всяка атака на лукавия. Благослови Господи, сестрата Минушка, благослови брат Тодор Патриков и неговата дъщеря, брат Иван и неговия дом. Благослови Господи всички Твои люде. Бери от глава на глава отново и помилвай ни, и благослови ни, и води ни, и ръководи ни. Господи, слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име. Сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се заплати от Дух Светий, и Дева Мария, и стана човек, и вярва за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Дух Светия, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За брат Атанас, да кажа, брат Юри помоли да предам, и за него. Брат Юри, за брат Атанас, Атанас, който е, нали, моята възраст, 75 годишен, изплахен за брата, и той очаква от мен. И той очаква така, да. Добре, помолим за Андрей накрая. Добре, и Атанас. Атанас. В много тежко положение е така. Изплака вчера по телефона се чухме. Този брат Юрий ми даде да се чуя с него. Той е мой духовен баща. Да. И така, Божий човек е. И за брат Евгений. За брат Евгений забравихме и за Андрей. Господи, молим Те за брат Евгений, той е Твой служител. Вярвам, че е верен Твой служител, но се е разболял от диабет, не знаем причината.
Ние те молим да го освободиш, да го разбереш от този демон на диабет, да му простиш всички грехове, неправди и беззакони и престъпления, които е извършил от малко момченце до днес. Ако има наследствена обремененост върху брат Евгений, ние те молим да я покриеш с твоята кръв. Ако магьосници, заклинатели и други врагове на църквата вършат зло срещу него и го кълнат, ние те молим да разрушиш делата им, да ги върнеш върху главите им. Молим те за този млад човек Андрей. Господи, той е опериран от рак на дебелото черво. Господи, ние те молим, каквото ти е съгрешил Андрей, да му простиш. Ако има наследствена обремененост в неговия род, ако има кръвнина, пролята невинна кръв от деди и прадеди, покрий всичко с твоята кръв и цари този млад човек Андрей. Господи, и цари го и прослави се в живота му и зарадвай неговите брати и сестри. Помилвай Андрей, смили се за него. Помилвай брат Евгений, смили се за него. Слава да бъде на името ти. Амин. Атанас забрах. Сляп е и в студена къща живее и молбата му е да бъде подкрепен, да бъде укрепена, да бъде укрепен в тия, до край да устои на тия незгоди. Нема ли нещо там печка? Ами никой не го... А къде е той? Къде? В къщедил. Там и наши брате беше съвпали. Ами, не го такават, не го... Не го читат на брат. Не, не, рядко го посещават, а той понеже... Възраст. На моя възраст, обаче е скарал. Добре, пак ще говорим за Атанас, че видим нещо, ще се обадим там. Да, може нещо да се обадим. Той разчита на това. Днес разбрах, че една тухалка, къде е продали, намалена е цената 13 лева на тухалка. Да. Не, те е духа. Има скрипт. Не, не, те е има. Те е злот и ще се грее човек. Обаче тая тухалка дига цената на сметката с 70 лева на месец. Е, ако денонощно върти... Да, да е готово. Църквата ще го даде 70 лева, може да пръсне човека. Няколко църкви са там и няколко църкви са от там. Той си е дори завещал имота за църквата. И никой не идва да го... Да, чакат да умре и такава, и никой не идва да го погледне. Не, че никой има, ами да. Зими адреса на този човек. Идеме да ги уседи лайко. Как? Зими му адреса. Да. Да отидеме да го посетим. Да, добре. Е, такива хора трябва да посещаваме, да прави конференции, да... Да. Казвай, брат Христо, че... Започвам с Мария, не мога да си спомня. Какво беше с нея, само че Мария нещо и имаше и там семейство. Виждам отгоре така, една пирамида. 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 Ама че три. Следълно е три, дълно е и моля година. На момент. На Слънце. И Мария. Аз си предложих Мария. Тази на руста Мария. Нашата сестра, която живее с внуците си в Испания. Да, и сега е тук. Да. Да, за сестра. За дъщеря и за майка. Има нещо около. Просто така Мария плюс. Да. Има нещо около. Тя малко ги за... Ама така, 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 ама директно. Плюс семейство. Така, дете вирус. Там за очаквало махане на вирус. Али така? Да. Виждам за момент един хубав гроз. Едро черна гроза. Едно или две зърна майки нямаше. Който дава
плод, Господ го очиства и дава повече плод. Детето ще бъде плодче от лозицата Христос. От Христовия, от лозицата Христос, да бъде плодче. И ще дава плод. Красимия брат, пълен бабата и господа, първи път го се молеше за него, как пред мен е виждам, не знам кой, обаче виждам една книга отворена. Така отворена книга пред мен. Некой зад книгата стои. А трябва да чете, трябва да четете. Родителите на убито 17 годишно момиче. Да, чувам три пъти. Молитва, молитва, молитва. Еми. Отклоняват се сега за... Какво казах? Трябва за Красимир. За Красимир, за книга. Дошли са от Чустедил с един младеж. Да се молиме, вързане от алкохол и цигара. И ние сме се помолили и той се е върнал в Чустедил. И като е вземал Евангелието, той започнал да чете от Евангелието и забравил и за алкохол, и за цигара. Точно така. Слава! Ще идва да свидетел. Слава! Ето това е. Почвата, това е за Красимир. Красимир да не се разправя с тия антихристо, това правотата. Ами да си вземе Библията и да си чете. И това е, това е спасение. Защото в тази книга има дух и живот. Иначе те го атакуват, а ти си целен, ти ще умреш, тази болест е да излечива. Е такива. И са без, както без съвестни. Пред него говорят и се карат, бе, не може, бе, рака не излечи, бе, той не, бе, той ще умре, бе. Е това го говорят. Аз няма да умра, но ще живея, че разказвам двата Господа. Так се, меча и ай да ги нема. Така, за тия вдовици мисля, че декът са били сиратци, какво са мъжи? Да, да, ево сиратки и русами. Знаеш, той е пясъчен часовник, какво представлява. Да. Два кола са така. Да. И обърната ма доста пясък отгоре. Е, това да виждам. Тук е доста пясък. Имат още много да се бъча. Ема да си отида в школа. Има живот, трябва да... Ето тия хора... Как се борят? Са късали, нещастни, вдовици. Никой не им обръща внимание. Ето тук. Те беха редовно доктор Лом, редовно на Мачо Киро и сега се изоставим на произвола на съдба. Същата работа ще сте дали. Да. И утре Господ ще ги извика тия пастири с така, бе, ви пастири, ти видехте ли, че тия хора умират? Видехте ли, че тия вдовици и сирачета са на това дерево? Не са ли се обадили? Еми, те се обаждат. Ето на мен ми се обадиха, трябва да ги, не ги знам къде са, да ги намерим и тия сестри, ако трябва да им се помогне, ако трябва да им се изчисти, ако трябва да им се нещо да им се направи. И тогава ще бъдем и християни, не само на приказки. Той за храна спаси ли ги? Да. Той е създал църквата. А? Тоест, от него тръгват тия 3-4 църкви са се... От са... него са започнали да, 4 да, са го забрави. И сега нема кой да го помогне. Да, да го погледне. И жена му до него болна, и двамата са... Земя от Юри адреса. Да, да, ще го, ще го вземем. Значи, пак отзад на пречета, го бъде само въпрос за него. За него и за брат Евгений. А, той е също опасен. Да. Чувам това. Доктринални отклонения. Кажи има на Евгения, ако отидеш, има доктринални отклонения. Олова, което ти го дара в тебе ли? Да. Дай Бог да го прочете. Братята на Исус. Не за брат. Не, той е братята ги. Това до Христово чете. Матей, Марка и Лука казвам, ето моето тяло. Да. А в Йоанна нема казвам, ето моето тяло, дай да ви измия краката. Той това го признава. Ама това биене на крака е предния ден, бе. Това е предния ден. Това е, което сега е така дебела книга, се издава. А
Ама това не го е казал Григорий Цамблак. Ама са го казали тия нашите нещите фалшиви учители. И там тази дебела книга пише, нали? 22 глава от Матея. Следбатки настъпваха дните на безкрасните хлеба. Взимат тия следбатки и почват да развият теорията за квасните хлеба и безквасните. И правят така дебела книга. А след няколко стиха, 17 стих, същата 22 глава казва: и настанаха дните на безквасните хлеба. Е, какво има да умуват? Ама казал го Григорий Цамблак. Не го е казал. Аз се подписвам, че той не го е казал. Казали са го тия антихристи, които сега взимат името му и говорят за, нали, Григорий Цамблак. Същото е с Мартин Лютер. Взимат Мартин Лютер, което той не го е казал. Мартин Лютер бил отвърлил посланието на, на Яков. Това е накрая да сложим. Накрая сложим. Не ми се вярва. А, само го е преместил по-назад от посланията и, и казва защо. Защото сме спасени по благодат. Това са думи на Яков. Който може да отдели слънцето от топлината и от светлината, той може да отдели делата от вярата. Те не могат да се разделят. Да. Али, ако вярваш, трябва да вършиш делата на вярата. Апостол Яков казва. Сега, Лютер казва, не е нужда от делата. Не е вярно. Не го е казал. Той не го е казал. Обаче говорят от него и. Същата, аз съм абсолютно сигурен сега това. Григорий Цамблак казал, хлебът трябва да бъде екъв. Не го е казал. Казал и съм го от Светия Синод. Това е. Това е положение. Давай до там. И за управниците. Принасяйте молитви за управници, които да имат страх само от Бога и милост към сиромаси. Е, такива управници, дай по-бързо да ни дадете. Искайте, ще ви се даде. Бода Йоанна, пракът се молихме и виждам един тир с бяло ли марихе. Прилича на хладилен стирен, но целият е затворен. Какво означава това? Това ще бъде. Еми ще има сраво. Ще изнасваш. Изнасваме ли това? Тъщата на брат Коста изповед по мирния договор. Бойка по мирния договор да си изповяда. Иска. Пожелаваме. За Красимира, която е на брат Яна, дъщерята, вързана от алкохол. Значи виждам и ръцете и са вързани с много яко лъже. Еми, молитви за развързване и за разкъсване на славата. За Красимир виждам една линейка комби Мерцедес. Това виждам. Има нужда от вас за помощ. Мисъл такъв там. О, да се молим и за него и тази температура да намери начин да я сваля, защото тя лека по лека състоянието на човека, като е температура. Но всичко това пък е Бога допусне. Али? Температурата убива вирусите. Да? Убива вирусите. Убива вирус. Тя пък убира. Тя си има предназначение. За Русиана и Русанка също да се покаят по мирния договор, да се изповядат по мирния договор. За магиосниците само някои ще се спасят, но като пред огън. Господ е ви на помощ. За управниците липсва им вероучение и после ми се дава още нещо, че някои не са и убедени, че има Бог. Не си не трябва. Ще не се чуди по този въпрос. Повечето са такива. Така, за Евгений. Значи виждам едно на метало, бяло на метало, и отзад на гърба има един Ерусалимски кръст. Ерусалимският кръст е малко по-различен, той е квадратен. Квадратен? Да. Тамплиери?
Не, не знам дали. Пише Йерусалим. А, пише Йерусалим. Пише Йерусалим на кръст. Е, нали те са оттам там? Не знам. Аз имам за брат Евгений също нещо, като че ли торба, в която се носи нещо, но така малко по-тъмничка стои нататък, но на това място, където е разшито, има разшито място, там е по-ярко някакси оранжево стои, може би за да се види. Има разшито място, където може нещо да пада. Да, близо, да. Има отворена вратичка. И за Андрей също изповед по мирния договор, този, който е опериран рак. Бог да ви благослови. Амин. Господи, молим Ти за този Твой раб Атанас, изоставен от всички. Трудил се е много, но в този труд явно е допускал и грешки. Невъзможно е човек, който работи на нивата, да не греши. И ние Те молим да му простиш всичко, каквото Ти е съгрешил от малко момче до този момент. Също и на неговата съпруга, да ги помилваш и да ги изцериш и да ги промислиш, Господи, брати и сестри, и от Хюстендил, и ако е волята Ти, ние да ги посетиме. Амин. И тия хора в старините да ги насърчиме. Амин. Господи, и сега, като се съединяваме с Святия Божи Дух в името на Господ Исус Христос, и в името на нашия Небесен Отец, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас. Амин. Амин. Да бъде с домовете ни. Алилуя. Да бъде с родовете ни. Амин. Да бъде с църквите ни. Амин. Да бъде с народа ни. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.